Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че ни подаряваш днешния ден. Благодарим Ти, че ни даваш възможност да се съберем и днес в Твоето име. Благодарим Ти, Господи, за храната, за облеклото, за въздуха. Ти си ни дал всичко потребно, както казва святия апостол Петър, за един благочестив, добродетелен живот. Помогни ни да оценим Твоята милост. Помогни ни, Господи, сега в това събрание внимателно да слушаме Твоето Слово и нека то да ни докосва, да се вселява в нас, в мислите, в живота ни, да го прилагаме на практика, за да не бъдем забравливи слушатели. Но като сме изпълнители на Твоето Слово, да имаме добър успех, където и да отидем. Благодарим Ти, Господи, и Те молим и за Твоята благодат и за Твоя мир в сърцата. Молим Ти, Господи, да благословиш всички ние, които в момента са в утеснение, които са по болничните легла, които са атакувани от лукавия, от изкушения, от съблазни, от зли човеци, от безбожници. Господи, защити ги на тех им, дай двойна и тройна благодат. Молим Те, Господи, Вседържителю, Ти управляваш Вселената. Молим Те да ни помилваш и да благословиш страната ни, народа ни, да опазиш земята ни, небето ни от външни и вътрешни врагове. Господи, молим Те, изпрати дъжд на трила планина и угаси тия пожари. И ако има и други пожари в страната ни, ние не заслужаваме, но Те молиме по милост да покажеш милост към България, да покажеш милост и към Той е обител Рилския манастир, ако там са извършени грехове, изобличи ги, накажи ги, но опази, Господи, тази църква и това обител от пожарите. Господи, благослови и пожарникарите, и войниците, които се трудят, които работят и гасят пожарите из България. Пази ги от нараняване, пази ги от задушаване, пази ги, Господи, помагай им да останат живи и здрави. Молим Те, благослови страната ни и народа ни и води този народ към спасително покаяние. Ти си мощен и силен да доведеш българския народ до спасително покаяние и до пробуждане във вярата. Слава да бъде на името Ти! Събуди този народ, Господи, и пробуди този народ и освободи ни от духовната слепота, от духовния мрак, от духовната, Господи, безотговорност. Господи, смили се за нас и помилвай ни, с нас и в нас остани, Душе Святи, и Те молиме, Душе на истината, Ти ръководи това събрание. Поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Просвета духовна, свети, свети Кирил и Методи. Шестотин и десет. Песен 610. Брат Христо, търси някои шестотин. О, неизмерима милост, мож ли всичко да простиш? А милост, мож ли всичко да простиш? Можеш ли обилна радост? Сладък мир да ми дариш, Исусе, и да, и да при теб,
какъвто съм и да при Теб, Исусе, и да при Теб, какъвто съм, земи. Воден от лукави враг, за небето аз не питам, дай се лутах този мрак, Исусе, ида, ида при Теб, какъвто съм, и да при Теб. Исусе, и да, и да при Теб, какъвто съм, земи ме. О, разбирам, че доволство, любов и щастие има само в Твоето царство, вечност и безсмъртие. Исусе, ида, ида при Теб, какъвто съм, ида при Теб. Земята, докато сърцето пти, пътник съм към небесата, моя дух към те плети. Исусе, ида, ида при Теб, какъвто съм, ида при Теб. Исусе, ида, ида при Теб, какъвто съм, земи ме. Алилуя, слава, слава, грехе веч простем, аз пътувам към небето, мир и щастие блажен. Аз се ида, ида при Теб, какъвто съм, ида при Теб. Исусе, ида, ида при Теб, какъвто съм, земи ме. 600. О, радвай се, чадо мое! Богато ти,
Щом като сме повярвали в нашия Господ и Спасител, Господ ни е възлюбил и обикнал още да сме, преди да сме се родили. Той е знал какво ще излезе от нас, какви ще бъдем ние, грешници, но ни е възлюбил и ни е призвал да бъдем Негови свидетели. И сега ние се молим, Господи, дай духовно пробуждане и съживление в България. Панчо вижда видение, Кирил и Методи. Какво означава това? Просвета на този народ. Кой каквото може да каже две думи на народа за Исус? Народа нищо не разбира, нищо не знае, милия ни народ. Сега през седмицата дойдоха там едно семейство с две деца, Георги и Симеон, и двамата психично болни. Ходихте ли на врачки? Ходихме. Имате ли книгата на банка? Имаме. Ма там има хубави рецепти. Народа не е наясно. Не е наясно. И за съжаление и моята мила сестра и тя казва, ами те едно време като са леяли куршум, нали са се молили на Бога. Абе какъв са молили на Бога? Леяне на куршум, леяне на восъци, тия брачки, гледачки, всичко това води към демонично натоварване обладава. И децата на тия хора сега, кой ще ги избави, кой ще ги спаси? Страшно невежество. И иска Господ ние да бъдем свидетели. Верно, малко сме в България, ама трябва с нещо да свидетелства. Аз се радвам на този брат Тодор, той човек е от Герман, ама пише една брошурка, сега написал втора брошурка за Исус, свидетелства, нещо прави за Бога. Макар че нали, с малко образование, но всеки нещо да прави, нещо да свидетелства, нещо да правим за този народ. Защото иначе е страшно. Ние не си даваме сметка откъде Бог ни е избавил. Избавил ни е от ада. И това е самата истина. Защото ако не ни беше привлекал към себе си, цяла вечност ще горим в ад. Ако не ни беше привлекал, ако не ни беше открил по един или друг начин да прати свидетели, които да говорят за Него, нали, аз трудно съм повярвал, много свидетелства. Един ми е свидетелствал православен монах там в... Къде беше? В Белизбор. Друг в Чехия. Студент по теология. Трети не знам къде. И четвърти, пети, шести. И като свидетелстват накрая, аз казвам, чакаме, аз ли съм най-големия мъдрец тука, ние българите ли сме най-мъдрите, да сме толкова безбожни, нали? И се замислих, и Господ подрежда нещата, и да му благодарим за това, че ни избавил от Сатана, че ни избавил от ада. Такива, каквито сме, пяхме преди, такъв трябва да дойдеш при Бог. Без да чакаш и да се надява, че станеш много свят и тогава трябва да отидем при Исус. Кажете още една песен. 356 Нас да се яви, облечем го нама слава, идеш на облаци, него ти ще посрещнем, кад чуем тръпни глас, окол престола ще пеем. Слава на наши спас, слава, почит и власт, туй ще е песен там, слава на чудни спас, Отец на вечността.
срещнем всеки час. Към жилищата небесни смъртта не ще цари. Там през години беше си, безсмъртни ще смени. Там всички верни ще влязат, мир, радост и покой. Скоро болести ще изчезнат, ще ги премахне той. Слава, почит и власт, той ще е песента. Слава на чудеса, Отец на вечността. Слава, алилуя, на милости. Срещнем всеки час. И страх съмнения, врагът не ще е там, а ще се чуват хваления на Агнеца за клад. Към дом небесен, що млина, призова на Христа. Слава Исусу ще викна, за мен той пострада. Отец на вечността, слава, алилуя, на милости ви спас. И очакваме да го посрещнем се. Всеки ден и час да го посрещнем. Продължаваме с второто послание на Светия апостол Петър.
Симон Петър, слуга и апостол Исус Христов, до вас, които чрез правдата на нашия Бог и Спасител Исус Христос сте получили еднаква с нас скъпоценна вяра. Благодат и мир да ви се умножават чрез познаването на Бога и на Исуса нашия Господ. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ви е призовал чрез своята слава и сила, чрез които ни се и подариха скъпоценните и твърди големи обещания, за да станете чрез тях участници в божественото естество, като сте избегнали произлязлото от страстите растление в света, то по самата тази причина положете всяко старание да прибавите на вярата си добродетел, на добродетелта си благоразумие, на благоразумието си себеобоздание, на себеобозданието си твърдост, на твърдостта си благочестие, на благочестието си братолюбие и на братолюбието си любов. Защото ако тези добродетели се намират у вас и изобилстват, те няма да ви остават безделни, нито безплодни относно познаването на нашия Господ Иисус Христос. Но онзи, у когото те не се намират, е сляп, късоглед и е забравил, че е бил очистен от старите си грехове. Затова, братя, постарайте се още повече да се затвърждавате, да затвърждавате вашето призвание и избиране. Защото като изявявате тези добродетели, никога няма да се спънете. Понеже така ще ви се даде щедър достъп до вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Затова всякога ще бъда готов да ви напомням за тези работи, ако и да ги знаете и да сте утвърдени в истината, която сега държите. И мисля, че е право, докато съм тази телесна хижа, да ви подбуждам чрез напомняне, понеже зная, че скоро ще напусна хижата си, както ми извести нашия Господ Исус Христос, понеже ще се постарая вие след умирането ми да можете всякога да помните тези работи, защото когато ви обявихме силата на пришествието на нашия Господ Иисус Христос, ние не следвахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на Неговото величие, защото Той прие от Бога Отца почест и слава. Когато от великолепната слава дойде до Него такъв глас: този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Този глас чухме сами ние, че дойде от небето, когато бяхме с Него на святата планина. И така, пророческото слово повече пророческото слово се потвърждава за нас и вие добре правите, че внимавате на Него като на светило, което свети в тъмно място, докато се зазори и зорницата изгрее в сърцата ви. И това да знаете преди всичко, че никое пророчество в Писанието не е собствено на пророка обяснение на Божията воля, защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но святите човеци са говорили от Бога, движени от Святия Дух. Амин. Може да се...
Така апостол Петър сега се представя като слуга. Слуга и апостол на Господ Исус Христос. Но го нарича тук нашия Бог и Спасител Исус Христос. Защото мнозина питат Исус Христос Бог ли е? Бог е, да. Това е, той е второто лице на Божеството. И тук пише ясно. Нашия Бог и Спасител Исус Христос. Като пожелава на читателите благодат и мир да им се умножава. Благодата да не бъде само за даден момент, за тогава, когато сме на църква, или там, когато сме на молитва, но Божията благодат да се преумножава и умножава в нас. Да се преумножава, а и мирът да се умножава в сърцата ни, в домовете ни, защото ние знаем там, където няма мир, какъв хаос и какъв ужас е. Явно това послание е писано до вярващи хора и той им напомня за техното утвърждаване, начина по който те трябва да израстват във вярата и да се утвърждават във вярата. Като ни предупреждава, че Бог ни е дал всичко, което е необходимо за един благочестив живот. Всичко за един благочестив живот. Дал ни е Божието Слово, дал ни е Святия Дух, дал ни е помазание, дал ни е откровенията, дал ни е дарбите на света. Всичко е дал. Всичко ни е дал, за да имам един благочестив, угоден на Бога живот. И ние трябва само да благодарим. И той ни е призовал към себе си чрез своята слава и сила. Чрез които, чрез която слава и сила божествена са ни подарени скъпоценни, много твърде големи скъпоценни обещания. Скъпоценни. Употребява думата скъпоценни. Знаете, на много места се говори за скъпоценната кръв на Исус, за скъпоценните дарби, които Господ е дал и за скъпоценните обещания, които Той е дал на вярващите. Някой се изчисли, че те са над 30 и 30 хиляди обещания има в Библията. Обаче, трябва да знаем, че за след, зад всяко обещание има условие. Има условие, което ние трябва да изпълним. Ако искаме да получим това обещание, искаме и да получим обещанието да бъдем, както пяхме тая последната песен, да бъдем при Него в Небесното Царство. Искаме тогава условието е да приемеме Божия Син за Свой личен Господ и Спасител. Ако не го приемем, няма да стане. Каквото и да правим. Ако не вярваме, че Исус е Син Божий, нищо няма да се получи. Така че много хора се стараят, нали, от разни религии да правят упражнения, да мислят, да ходят на ръце, да лежат на камъни, на тръни, на не знам какви си работи, да стигнат до Небесното Царство. А Той иска от нас да го приемеме за наш личен Господ и Спасител. И да го изповядаме пред хората, да го изповядаме, както пяхме в другата песен, избрахте свидетел мой. Да свидетелство. Много е важно да свидетелство. Казах ми, той е пример от Чехия, нашите брати и сестри се събират в Чехия на малка група, молят се, но решили да тръгнат от село на село да благодарят. И като тръгват, Бог почва да върши чудеса. Срещам един човек, куца там, искаш ли да се помоля? Искам, помолете. И кръка му се оправи. Кръка му малко по-дълъг. Вика, изправи се, кръка тръгна, човека ходи и няма проблем. Първото условие е да отидем да благовестваме. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Искаме съживление. Даде се откровение от Святия Дух. Кога? Когато станем като Кирил и Методий. Да правим нещо за този народ, да напишем нещо за този народ. Това послание апостолът пише, че го оставя, като знае, че много скоро ще напусне тая хижа. Той е бил предупреден от Господа, кога ще си замине и как ще си замине.
Той го е знал. Обаче ние знаем, че от тия проповеди, които ние говориме, ако само тук ги чуваме и повече не се интересуваме, те се забравят. Обаче от писаното слово какво остава? То остава, за да може отново и отново да го четем и да го благодарим на Бога за сега, че има техника, която Бог допусна да се развие техниката, да бъдем снимани, да се чуе това слово, отново да го чуеме и отново да може да го чуваме, а и да го четеме. И сега вижте какво е условието за нас, за да израстваме духовно. Ние трябва не само да вярваме, но и да се учиме, да бъдем ученици. И тук отваряме една скоба, за да ви кажа, че тази сутрин сънувах сън, че сме ученици. И влиза учителя и като ме посочи мен, аз си помислих, сега ще ми се кара нещо, ще ми направи забележка, а той се обърна към целия клас и казва: кой се осмелява вечерно време след 10 часа да го притеснява и да му се обажда? Чухте ли? Аз съм ви молил много пъти след 10 часа да не ми се обажда. Защото преди, може би една година, имах такова откровение. Ако искаш да не се разболееш, в 10 часа вечерно време трябва да бъдеш в леглото. 10 часа да съм в леглото, защото понякога Господ ме вдига в 3, в 4, в 2 часа да ставам и да се моля за някой, за нещо. А в 10 трябва да съм в леглото. И точно тогава, около 9:30-10, започва да звънат звънците и да ме получават. Ти, брат Петър, трябва да се молиш за един кост. Ти трябва това да правиш. Ти онова трябва. Ама моля ви се, бе, утре ми се обадете. Не. Ама къде ходиш? Защо те нема? И затова ще забележите сега, че след 10 часа, около 10 без 10, телефоните ми са изключени. Защото друг начин нема. Друг начин нема. Изключвам телефоните, защото виждам, че почвам да се клатушкам. Здравето ми се засилва тук камък, там не знам какво. И Господ казва: ако искаш да не се разболееш, 10 часа трябва да си влегло. Това е положение. И тия, които ми звъните след 10 часа, изобщо не ми звънете, няма да ме намерите. Телефонът ще бъде изключен. Защото от два пъти, на два пъти усетих, че просто от телефона все едно ме удари брадва по главата. От телефона, тук както слушам, бам. Явно това облъчване има някаква граница, защото има хора, с които говорим по 30 минути, други 40, други ни прекъсват, няколко случая има, когато от централата ни прекъсват. Това означава, че сме говорили 60 минути. След 60 минути ни прекъсват. И говорим и за общи работи. Неща, които като искате да си ги кажем, е така, може да се видиме, да ме поканите на едно кафе или да говорим по тия въпроси. Но повечето от вас ми дава такъв, нали? Какво трябва да правя, така трябва да стане, това трябва да се направи, това трябва да се направи. И ми разказват за баба си, за дядо си, какво да направим, че те да повярват, те са на 90 години. Какво да направим? Нищо не мога да направим. Можем само да се молиме: Господи, докосни ги. И той знае как да ги докосне. Какво и да прави. Ама те нас не ни слушат, ама ако ти дойдеш да им поговориш, ама аз ще дойда да им поговоря, ама ако са глухи за истината, няма да има полза. И така, какво трябва да правим, за да израстваме? Положете всяко старание. Кои хора се стараят? Ами тия, които са трудолюбиви. Мързаливите не се стараят. Те лежат и чакат да падне крушата от дървото, за да си хапнат круши. Не искат тия да си наберат. Старание. Какво старание? Старание да четеме Словото. Старание да се молиме. Старание да четеме свидетелства. Старание да гледаме някои клипове, които са с християнско съдържание.
Сега ние имат много кусори американците, но Томи идва вчера у нас и ми разказа, че в Америка има постоянни телевизионни програми 24 часа в ден нощето, което можеш да натиснеш и да слушаш проповеди, да слушаш поучения, да слушаш свидетелства. Да слушаш свидетелства. Наистина има страшен разврат в Сан-Франциско и други градове, но в други градове целият град вика е християнски. И това, което е забелязал в едно градче, улицата, която е на средата, както ние сега имаме в средата на София, Витушка, само че тя е в така като дъга, там са наредени всички църкви, една до друга. Конгрешанска, баптистка, методистка, 50-на, православна, католическа, всички. И целият град е там на тая улица в неделя, всичко отива на църква. И там вика, нема кражби, нема лъжи, нема тия неща, нема огради, ако те си имат домове, домовете, оградите им са само такъв жив плет, половин метър. Това е ограда. Може да си поръчаш телевизор, други неща, скъпи неща, остават ти го и ти го слагат пред вратата. Никой не пипа. Никой не пипа. Целият град са вярващи. Ама ние какво виждаме по телевизията? Убийства, кражби, лъжи и какво показва това, което е зло? Защо? Не може ли тия неща да ги покажете? Така ето тук, вижте, в този град децата от малки в детската градина се учат да ходят на църква, да вярват Бога. Други градове наистина има такива, където се забранява да се говори Евангелието, да се проповядва която и да е вяра. Но ние избираме нашите журналисти, това ще изберат, дето е лошото. Ами изберете доброто. В този народ и в другия народ има страхотна дисциплина там. А ние сме много далеч от дисциплината. Много сме далеч. И каза, защо? Викам, защо не крадат бе? Нашите, тук нашите българи не са ли ги надушени? Тези градове, дето си остават отвънка. Ами ще открадне, викам, глобата за най-малката кражба е 10 000 долара. Иди открадни нещо и веднага те режат 10 000. Не мога да ги пази. Отиваш там да работиш, прибират ти парите и ги дават на собственик. И тогава се научат. Ама не е хуманно така толкова големи глоби. А това нашето хуманно е. Фанален го че краде и има 23 висящи дела за кражба. И как тия 23 висят там? Какво чакат тия 23? Чакат да мине давност. И на края на годината казаха, 230 000 дела са съкратени поради давност. Минало е времето и айде и край, няма да ги гледаме тия 200 000 дела. На кръци разбойници. Като бехме във Франция, ни предупредих и казаха в Париж, внимавайте нещо да не откранете, защото веднага ще се озовете в затвора. Ама веднага, на момента, и не мога да ви извадим от там. Веднага откранете нещо от някой магазин, от Париж отивате направо в затвор. И нашите хора обикалят магазините, гледат, но внимават да не пипат. Но да продължим. Прибавете на вярата добродетел. Добродетел. Какво значи добродетел? Добро дел. Да правите добри дела. Ама да ги правите в името на Бога. Да ги правите, да ги правиме в името на Исус, в името на Бога. Тие добри дела, те не могат да се скрият. И на тия добродетели обаче да прибавиме благоразумие. Защото има много хора, които хитруват, нали, мързи ги да работят, мързи ги да четат, мързи ги да се молят и обикновено идват и казват, гладен съм. Гладен съм и ние трябва благоразумно да им дадеме за хлеб, за там, за едно кебабче или нещо друго, за домати и сирене, но да не се изхвърлят. Защо те на това разчитат. Те ще обиколят днеска 10 църкви и за какво да работят? За какво да работят? Там една
минавам аз покрай една църква и проси там една жена и аз бръхнах, дадох и някакви стотинки и там излезна една жена от църквата и вика, предложих ми работа тук в 4 часа, 4 часа в църквата, да помете, да гаси там, как се казват тия, свещите, пасовете, и предлагаме за 4 часа 100 лева заплата. Тя се усмихна и вика, аз за 3 дена ще си ги изкарвам. Аз ще си ги изкарвам, да, за какво да работя? За какво да работя? Благоразумие. На кого да дадем? На това, който е болен, който не може да работи, който и да иска, защото има такива, които искат да работят, но не могат. Боли го кръка, болят го очите, болят ги нещо друго. На тия хора ще помагам. На тия хора, които искат да дойдат на църква, а нямат средства, на тях ще помогнем. Както го правим. Нали, като им даваме да си купат карти за градския транспорт. На такива ще давам. Но да даваме на хора, които ще им дадеш парите да се напият, след това ще я да напият децата и жена си, и какво прави това? Добродетел ли? Какво прави? Помагаме на злото. Нашата правда е като, какво пише там, мръсна дрипа. Пастир Ножаров веднъж разказваше, не знам Пламен дали го е чул, реших да направя едно добро. Бех спестил малко пари и дадах на едно семейство да си купат лека кола. И те си купиха лека кола и тръгнаха за морето. И къде са минавали, къде са пътували, на един прелез влака ги удра и ги изтрепа. Вижте ли моето добро, какво направим? Като не съм питал, Господи, да дам ли тия пари на това семейство да си купи кола? И дам и пари, казвам, да си купите кола. И ние сега има едно семейство с две момичета, които са болни от шизофрения. И от Америка се обажда един брат, може ли да им купим кола? Викам, не смея. Като знам този пример, викам, ще ги накачи баща им там и некъде ще ги изтрепи. Не дай си Боже. Може да им дадеш, викам, да им прати средства за ядене, защото те са в много тежко състояние. Тя едва ми издържа майката. Те са големи момичета, 26, 27, ли са колко години. Болни от шизофрения, нищо не могат да се обслужват. Бе, страшна картина. Бащата е кожа и кости. Той идваха тук. Работи още, ама едва издържа. Ето на такива хора. Около вас можеш да има. Дайте им, сгответе им, купете им сиренце или нещо друго, или хлеб. Ще направите едно добро. Обаче, не се хвалете за това, защото ще изгори. Знаете тая приказка за една сестра, дето сънувала сън, раздавала, ама все се хвалила. На този човек дадох 5 лева, но не му дадох 2 лева, на този дадох еди коси, на този му купих чоколад, но не му купих еди що. И сънува сън, че се намира в небето и Господ отваря една голяма книга, чете и казва, само шума. Така, Господи, аз това и това съм направил, и това и това съм правил добрини. Я да видя какви добрини си. Поварила си една тенджера фасул и си го дала на един болен такъв довец. Това е доброто, деца. Аз това съм го забравила. Защото си го забравила, тук е записано. А онова, дето си ръкопраскал и се хвалила, всичко изгорело. Всичко изгорело и тя се събужда и вика, тръгвам по друг начин. Никой да не знае. Лявата ръка, Исус казва ли? И ми казва го, ама кой да го спазва? Лявата да не знае какво дава дясната. Така. Но благоразумно. Благоразумно. Защото ние си мислиме, че така като пръскаме, нали, ще намерим много приятели. Като отиде един човек сега в кръчмата и влезне там и каже на кръчмара на всички по едно пиене и по едно мазе,
тия хора ще ти ръкопляскат, е, убав човек. А, колко хубав човек. Ти си убав човек. Обаче, като отидеш следващия път, аре черпи, бе, и като им кажеш, ами да те черпа, ама не си ми ни копал, ни женал. Как да те почерпа? Да си ми свържил някаква работа, да те почерпа. Ти ли, бе, ти си един скаперник, ти си един такъв, веднага ще те нахулат и ще те обругаят. Ако търсите хвалба от тех, постъпвайте като първи, но нямате полза от това. Няма да ви се признае такова благодеяние. А благодеяние, което е дадено на нуждаещ се човек. И ние знаем колко е важно това, на кого даваме. Исус казва, ако някой напой един мой ученик с една чаша студена вода в името на ученик, като знае, че той е християнин и му дава една чаша вода, какво ще стане? Награда на ученик ще получи. Награда на ученик. Господ ще го привлече и той ще тръгне. Той е човек по пътя на вярата. И аз се надявам тия човеци, които на мене са ми давали, както съм го казвал в Египет, когато научиха, че съм християнин, започнаха да ми носят дини, грозде, пъпеши и аз казвам, чакай бе, какво правите тук, аз да не съм родил, какви ги носите тия работи. Цъкът така с устата, цъ, ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ние разбрахме. Те са разбрали, че съм човек на Аллах, разбрали, че аз съм християнин, разбрали са, че шефовете се подиграват с мен, че съм християнин. Нали? И хората ме приемат като християнин и ми носят пъпеши, грозде, дини и няма да загубят наградата си. Аз вярвам, че ти египтяни, араби, рано или късно ще се видиме в небето. Затова, че са ме приели като Христов ученик. Други не ме приемат. Там една сестра ми се обади от Италия. Сега, леле брат Петре, какво пишат против те? Ама ти какви хули, ама какви мръсоти. Ама аз те познавам, това не е верно. Ама викам, не се притеснявай, сестро, те също ще си получат награда. Тия богохулници и хулители също ще си получат награда. Ама горко ми викам, ако на мене пишат само хубави работи. Аз се радвам, че пак тия там пишат такива боклуци и такива лъжи и такива глупости. Защото така казва Господ. Горко ви, ако всички човеци казват за вас, че сте добри. Защото така говореха и пишеха за кого? За лъже пророците. За лъже пророците. Ако всички ми величаят. И така бъдете благоразумни. И на благоразумието си прибавете себеобуздание. Много е важно това себеобуздание. Сега вие знаете какво става в училищата. Търсят се 4000 учители. Българските училища, никой не иска да става учител. И тук имаме сестра Маргарита, ще ви каже, и аз знам тия учители, които се чакаха всеки момент да се пенсионират, защото до гуша им беше дошло. Децата са необоздани. Необоздани. Това им е качество. А защо? Защото не се учи вероучение. Ако се учише вероучение, децата ще да бъдат учени на тих, на кротък дух. Те от къщи не ги обоздават. И не само това, а когато някой ученик направи някоя пакост, бащата идва и се кара с учителите. Че те не са го възпитали. И така сте го възпитали, бе. Така сте го възпитали. Или майката, или бащата. Почва да се кара. Не дай си Боже пък да го е докоснал учителя. О, направо отивам в затвора. Но тук апостол Павел не говори за светските човеци, той говори за християни. Да бъдем себе обуздани. Да се обуздаваме, когато ни нападат. Когато ни нападат срещу нас, ние да сме кротки. Един ден един млад човек застана срещу мен там на халите, вика, искам да се бия с теб. Викам, чакай бе, човек, аз не те познавам, как ще се бия с теб. Не искам да се бия ти, оди се бия с някой друг. Не, аз искам с теб да се бия.
Абе, моля ти се, иди си с мир, бе, човек. Мирувай си. Човече, бе! Не искам да се бия с теб. И една кола спрела там на червения светофар и той удари по хата. Бам! Отгоре. Искам да се бия с теб. И стои така срещу мен. Шофьора слезна от колата, отиде така си го фаната, си го завърта и като му удари един песник и той се плюсна там. На плочите и аз отидах до него и викам. Знаеш ли е тая приказка? Да би мирно седело, не би чудо видел. Обаче се замислих и казвам, Господи, тая дума, ако ме беше ударил, не знам дали щех да се оставя да се обърне и другата. Нема да мога да се обърна другата. Сигурно ще го чало самия. И така си мисля. И си върва там на Красно село. И както си върва, гледам надолу земята и като ме чалоса тук, бам, завърте ми главата. И аз се спрех, той се хили срещу ме. Вика, виж ко, аз съм християнин, радвай се, че не съм стария Петър, вика. Аз съм християнин, затова ти разрешавам да му удариш още един път. И той се засили, ръката му така застана въздух. Не знам дали се поколеба. И изведнъж като побегна надолу и изчезна, избега. Викам, а, Господи, могло. Могло да се обърне и другата страна. Ама то става с Божията благодат. Ако Господ ти даде благодат, ще стане. Нали? Ще стане. И така да бъдем обуздавани. Когато някой налита да ни бие, ние да не скочим да се бием с него, а да обуздаваме себе си. Не. Нема да му отговоря. Или някой те оплюва там, не му отговаря. Не му отговаря. И така себеобузданието трябва да се намира в нас. Ако децата учеха вероучение, щеха да имат себеобуздание. И учители, 4000 учители, щеха си подадат сега 8000 души за тия места. Защо бегат учители? Не искат да стават учители. Необуздани деца. А що са необуздани? Защото нямат страх от Бога. Защото нямат духовно възпитание. Те са духовно осъкатени тия деца. И на себе обозданието си твърдост. Твърдост. Вижте, от една страна трябва да сме себе обоздани, да мълчиме, от друга страна да не се да не отстъпваме от убеждението си. Твърдост. Да си спомним за твърдостта на Йов. Какво каза той? Жена му вика, абе, до кога ще се мъчиш, бе? Прокълни Бога и умри. Говориш като безумна. Говориш като безумна. Само доброто ли да приемам от Господ? А злото да не приемам? Макар, че той не знаеше, че дявола го мъчи, той си мисли, че и Бог го наказва. Въпреки това, той остана твърд. И ние трябва да останем твърди във вярата си, защото Исус казва, който устои до край. Който устои до край, той спасен ще бъде. Защото в началото може да пламнеме във вярата, да тичаме, да благовестваме и друго да правиме, но когато дойдат изпитани и се оганеме, и се оплашиме, и побегнеме, не сме устояли до край. Трябва да опазим вярата до край. И естествено да се молим и Той да ни помогне да устоим до край. На твърдостта си благочестие, за да не се оплашим. Сега искам да казвам тия негативни, но по принцип ви казвам, имах един брат, с него се молехме, имаше една сестра, в един дом бехме се събрали. Тая сестра имаше дар на тълкование и казваше за всеки един от присъстващите. Това виждам в теб добре, добро, нали? Но имам против теб това. Вижте си какви неща Господ каза там за коя църква беше. Виждам, че твоите дела са повече от първите и ти си устоял в еди кога си, еди какво си, всички добре неща. И накрая пак му казвам,
но имам малко нещо против теб. Защото си оставил първата си любов. Защото каквото и да правим, ако го правим без любов, то няма стойност. Защото си оставил първата си любов. А колко от нас са оставили първата си любов? И правят нещата без любов. Така, просто от задължение да отбием номер. И така, прибавете на твърдостта си благочестие. Благочестие. Хората са държали на думата си. Хората не са искали разписки като сега и документи, и като каже една дума, изпълнява думата си. Защото са държали на тая своя чест и на това благочестие. А на благочестието си прибавете братолюбие. Ако нямаме тая любов между братята и сестрите, напразно ходим на църква, напразно търкаме седалките в църквите, ако ние мразиме братите и сестрите и ровиме, и закараме, и се препираме, и обиждаме, и наскърбяваме. Защото нашата правда е по-правилна, че нашето вероисповедание е по-правило, че нас то или стигаме накрая, само ние сме прави. Това е явна декларация, че сме заразени с фарисейския квас. Вече кваса ни е заразил. Само ние. Само ние. Само Бог е праведен. Всички други сме грешни. И на братолюбието любов. Ако любов не имам, нищо не съм. Планини да премествам, да имам всичкото знание на Вселената, ако любов не имам, нищо не съм. Знаете ли защо? Ами защото знанието го има и дявол. Никой смъртен човек не знае повече от Сатана. Сатана знае много повече. Ама каква полза, като не има любов? Каква полза? Ако планини премествам и хората ти ръкопляскат и казват, е, като копър пил, летиш във въздух. Каква полза, ако любов не имаш? Ако не обичаш Бога и ако не обичаш ближни. И сега, ако тия неща, ако тия добродетели, вяра, добродетелност, благоразумие, себеобуздание, твърдост, благочестие, братолюбие се намират у вас, вие не сте празни и безплодни. Вие ще давате добри плодове, без да искате. Защото тогава дървото ще бъде добро и плодовете ще бъдат добри. Защото доброто дърво дава добри плодове. Но всичко това трябва да признаем, че се ражда от Божия дух. То не е, то е едно взаимодействие между човека, човешката душа и Божия дух. А то става и тия неща израстват в нас, когато човека се покае, когато се новороди. Когато бъде кръстен със Святия Дух и Святия Дух започва да действа в него, тогава тия неща се изработват в човека и той става едно добро дръвче, което дава добри плодове. Веднъж поиска се на времето от мен да напиша една статия за вероучението в вестник Демокрация. И аз там бих дал един пример. Ако в градината си имате една трънка, и я обработвате, и я поливате, и я пръскате, нали, и я подрезвате, и се грижите за нея, и я торите, ако очаквате трънката да ви роди банани, ще се излъжите. И ми се обажда там редактора ти каза, Петър Велев, това за трънката, трябва да го махнем. Ами защо ще го махате?
Аз преди това съм казал, че атеистите читат, че детето се ражда като бял лист хартия. Така са ни учили. И каквото напишат родителите и учителите, това ще остане върху тях. Но то не е така. Децата се раждат с всички добродетели и пороци на родителите. И на прародителите. И задължението на учителите и на родителите е да отрязва пилизите на пороците и да чисти пилизите на добродетелите, за да може това дете така да израсне. Също такава задача е и на учителите. И тогава викам, добре, айде махнете я там трънката. Ама тук накрая си писал, че ако СДС-то не предложи, поне те беха на власт тогава, Народното събрание да се изучава вероучение и не настоява да се изучава вероучение, Господ ще ги измете от управлението на България. Не може така да се пише. Обаче, когато загубиха изборите, им се обаждам и казвам, а сега какво стана? Може ли така да се пише? Видяхте ли какво стана? Ама как от там не дават от Страсбург да се учи вероучение. Въпреки това, вие ще го предложите в народа. Искаме да учим нашите деца да учат вероучение. Що се страхуват? Да не обидите господарите. И така стана. И така стана. Защото ако децата учат вероучение, ето тия добродетели ще ги има от тях. Те от манички ще се посадат в сърцата им. Себеобоздание, ще могат да се самообоздават, ще могат да бъдат кротки, да бъдат смирени, да бъдат послушни, защото има две неща, които са писани в Библията, че има две неща. Упорството и непослушанието са такива големи грехове, като магьосничеството и чародейството, които Господ мрази и нарича чародеите и магьосниците гнусни. Магьосниците и чародеите са гнусни пред Господ. А тия, които упорстват и не се самообоздават и са непослушни, са като магьосници. Също. Защото магьосниците не слушат Бога и тия не слушат Бога. И ние упорстваме и не слушаме това, което ни говори Господ. Говори ни един път, два пъти, три пъти и не слушаме. И тогава идват шамарите и ние се чудиме, защо, откъде ни дойдоха шамарите? Постарайте се, братя, да се затвърдите във вашето призвание и избиране. Тук Господ, явно апостол Павел пише до вярващи хора. Всички вярващи християни са призвани да бъдат християни. Ако не бяха призвани, те няма да повярват. Но също така са избрани да бъдат християни. Бог ги е избрал още преди сътворението на Вселената. Бог знае, че Панчо ще повярва, сестра Здравко ще повярва, Панталей ще повярва и аз ще повярвам. Той знае. И ни е призвал. Но когато ни призовава, вече ни имаме свободна воля. Може да се отзовеме, а може и да го отхвърнем. Може и да го отхвърнем. Това е наша свободна воля. А той иска да се утвърдим в това призвание, което Господ ни е призвал и ни е избрал да му служим. Избрал. Вас всички, вас ви избрал да му служите, да му свидетелите. Той ви избрал, иначе няма да може да свидетел. Дявола няма да ви пусне да свидетел. Обаче ние мълчиме и не свидетелстваме. Мълчиме и викаме, Боже, защо нашия народ не вярва? Еми, защото не работим. Като изявявате тези добродетели, никога няма да се препънете. Ако тия добродетели ги има във вас, няма да се препънете. Помислете само за една добродетел, себеобоздание. Ако при всички случаи, при всяко положение, всеки миг, всеки час и минута ние можем да бъдем себеобоздани, ще се препънем и няма да се препънем. Но малко като отпуснем колана и готова е препънката, дявола е готов да ни препъне.
И апостол Яков ни предупреждава, противете му се и той ще бяга от вас. И когато изявявате тия добродетели, ще ви се даде щедър достъп до вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Когато тия добродетели ги има у вас, ще ви се даде щедър достъп до небесното царство. Ще ви посрещнат ангелите, както пяхме, и ще пеят «Добре сте дошли» и ще ви се радват. Понатам апостола ни предупреждава да внимаваме и да даваме внимание на пророческото слово, което е дошло чрез пророците в Библията. Има над 300 пророчества, може би 350 пророчества за раждането, за идването, за възкресението и за второто пришествие на Господ Исус Христос. Голяма част от тия пророчества са се изпълнили точно. Остават още малко да се изпълнат за неговото идване втори път. И те ще се изпълнят. Както предишните са се изпълнили, така и те ще се изпълнят, когато му дойде време. Но той казва, добре ще направите, ако внимавате на тия пророчества, които са като светило. Те ни предупреждават. Исаия говори, ето жена ще, девица ще зачени и ще роди си, ще наречат името му Емануил. Той бе отхвърлен, за нищо не го счетаха, разпънаха го и така нататък. И неговата кръв беше принесена в жертва за нашите грехове, за нашите беззакони и така нататък. И ние, когато четем и това слово, за това не трябва да спираме само на Новия Завет, но да четем и Стария Завет и ще видим, че там има пророчества, които от Адам и Ева до възнасянето на Господ Исус Христос, тия пророчества се изпълняват в това свещено писание. И като даваме внимание на това свещено писание, че то не е човешка воля написана, както някои, Библията, събрали там митове и легенди, митове и легенди, и в тия митове и легенди и Библията. И брат Лазар ми показа на техната дъщеря там, тя мисля беше 12 годишна, не знам кой клас е, световни митове и легенди. И в този учебник пише шведски митове и легенди, арменски митове и легенди, германски митове и легенди, цигански митове и легенди и накрая библейски митове и легенди. Вие разбирате ли лукавщината на тия автори? Лукави автори, лукави нечистици и лукави антихристи подвеждат децата, че Библията са митове и легенди. Митове и легенди. Ще видят, като затворят очи тия автори на тия книги, митовете ще ги видят там, като се събудат при дяволите. И сигурно ще ми кажа, какви говориш, 21 век ми говориш за ад и за наказание. Да, има и 21 век, има и затвори, има и концлагер. И тук апостол Петър свидетелства за себе си, че те, апостолите, не следват хитро измислени басни и митове и легенди, а са очевидци на неговото величие. Очевидци. И той по-надолу съобщава, че на няколко места, нали, дойде тоя глас от небето и каза, той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте. И продължава и казва на святата планина, не че планината Сион е свята, самата планина, тя е осветена от кръвта на Исус, но там той се изяви в своето величие. И сега рисуват го по картините, там, нали, по иконите, Исус Христос в бяла дреха, до него Мойсей и Илия,
Но то не е било така. То е било с страхотно величие и с голяма слава. Тя ме ограла цялата планина. И те са стъписали. И апостол Петър не знае какво да го... Господи, да направим ли тука три шатри за тебе, за Моисей и за Илия? Не знае какво говори. И затова той говори тук, че е очевидец на неговото величие. И чул тия думи от небето, и тия мормони, яховисти и други, дето претендира, че Исус не е Син Божий. Че не било писано в Библията, че е Син Божий. Ето тук пише. И не само тук, на три места в Евангелията пише. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Бог Отец го казва. И аз го казвам. И аз съм очевидец. Един от очевиците, малко очевидец. За тия, които говорят, никой не е дошъл отгоре, за да каже, аз съм дошъл. Аз съм дошъл и аз чух гласа на Исус, а след това видях ръката на Бог Отец да пише върху дъгата. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. Твой небесен Отец. Това го пише на дъгата пред тронната зала. И аз съм го видял и съм очевидец и ви казвам, които ме слушате, ще дойде време и когато вие, които сте говорили, това са митове и легенди, ще видите дали са митове и легенди и приказки. И това е самата истина, че Бог Отец прати своя син да страда, да умре за мен и за вас. Та всеки, който повярва да има живот вечен и да го има в изобилие. И това пророческо слово казва апостола да го държите като светило в тъмно място. Кое е това тъмно място? Света. Той е свят, за който ние чуваме тук и там. Какво става в този свят? Гей паради, бъркоти, убийства, разстрели. Какво чуваме ние тук? С нощи, какво казаха? Бащата вземал детето и го хвърлил в туалет. Какво е това? Какъв е този човек? Човек ли е това? Ами, никой куче, никоя кучка няма да вземе котрето си да го пърли в туалетно. Аз не вярвам, че някоя кучка се пърли котрето си в туалетно. Или някоя котка си вземе котето и ще го занесе да го пърли в бонар. А това човек ли? Ами, човек без вяра, казваше моята баба, е по-лош от звяра. Човек без вяра е по-лош от вяра. Ето, виждате, че те са по-лоши. Взима си детенцето и го пуска в това. Какъв е този човек, бе? Какво е това чудо? Какви са тия хора? Ами хора, които са духовно осъкатени, духовно слепи, слепци. Слепци, защото те са в пълен мрак и тъмнина. И затова апостолът ни казва, четете Божието Слово, което да бъде светилник сред този мрак, където ние живеем. Да ви бъде светилник. Като светилник. И така го приемайте, защото има спорове сега. Ами те са го написали разни човеци. Нема разни човеци. Чуйте какво казва тук. Защото никога не е идвало пророчество от човешка воля. Но святите човеци са говорили от Бога, движени от Святия Дух. Писанието не е собствена воля или писание на някой писател или от древността. Сега ли пише за Бога нещо? Пише нещо. Вчера идва един брат от Герман и казва, даде ми се нещо да отида да кажа на брат Павел Игнатов. Иди кажи на Павел Игнатов това, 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 това. И аз отидах и му казах, брат Павле, казва ми се това, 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 това. Обаче прибавих и едно изречение от мен, да допълна. И като се върнах, се разболях. И сега идвам да ти кажа, брат Петре, че за това съм болен.
че прибавих, а Господ казва, не прибавяй към думите ми, за не те изкара лъже. Не прибавяй, не отнемай от това, което ти се дава, защото ние си мислим, че Господ е сгрешил нещо, като го е казал, но ние не знаем другия как ще го възприеме. И вика, брат Павел, ми изслуша внимателно, благодари ми, и аз като се прибавих, се разболях. Защо? Защото прибавих едно изречение от себе си. Затова пророци, внимайте какво говори. Дадели ти се видение, казваш видението, без да обясняваш. Не прибавя от себе си, защото знаете какво щеше да ви се случи с Асен. Трима пророци станаха тук, четирима, и едната сестра е там, Таня, седеше и тя си замина. Святия Дух казва, че Асен няма да бъде изцерен. Айсен какво стана? Оздравя. И после подсъкне. Петър Велев има откровение, че Асен няма да бъде изцерен. Абе, аз изобщо не съм казвал нищо по въпроса. Аз имах един сън, че Асен кара една, на една количка такава, нали, едно колело, седнал един дявол и той го бута. Това видях, това казвам. Но не съм казал, че няма да бъде изцерен. И след това се наложи тия мили брата, всичките и сестри да се каят, а тя си отиде. Не прибавяйте, ако видите някакво откровение, защото то се дава и идва сега, аз ви казвам това, аз го вярвам, че от Бога, той е сън тая сутрин. Ученици сме и наистина ние християните в Антиохия беха наречени християни, преди това какви беха? Ученици. Чие ученици? На Исус. Ние сме Христови ученици. Всички. И малки, и големи. И учителя влиза и ме посочва и казва. Кои от вас се осмеляват вечерно време след 10 часа да го безпокоят? Питам. Вас ми питам. Кои ме се осмеляват да ме безпокоят? И които считате, че това откровение, което аз искам, имам, че ако след 10 часа не съм в леглото, ще се разболея, че не е от Бога. Вие не го вярвате. И затова 10:30 ми звъните, това в 11 ми звъните, в 1 часа ми звъните, да ми кажете някакъв сън. Да ми звъните. И от тогава, аз понеже взимам мерки, и сега 10 без 10 гася. Телефоните, може много да си звъните, няма да ме чуете, защото иначе от дума не се разбират. Не се разбират. И аз вярвам, че това откровение от Бога. Ама които не вярват, това си ваш, за ваша сметка. Ако не си в 10 часа в леглото, ще се разболееш. Това е положението. Бог ме предупреждава. Ама ако искам да слушам, ще... Нема да се разболея. Ако не слушам, ще се разболея. Това е положение. Нека да помним, че всичките тия пророчества, дадени в тая Библия, са дадени от Святия Бог. И така да ги приемаме. Всяко пророчество да го приемаме. Макар, че има думи, които ги е говорил апостол Павел, други Петър, други самия дявол е говорил. Но самата идея, самото учение тук е благословено и осветено, и самия разказ е осветен от Святия Дух. От Святия Дух. И да не считаме, че Библията е някакъв сборник от разни митове и легенди. А да помним и да гледаме написанието като свята книга. Вие знаете, че православните свещеници, когато четат Библията или че четат Евангелието, взимат, дигате горе, след това я целуват, отварят и четат и гледат на нея като на нещо осветено и свято. Ма то не е идол, то е свята книга. И един път бяхме на екскурзия в Рилския манастир и там сестра Райан и брат Петко. Ма брат Петре, ама ние да целунеме ли Библията? Ви викам, целувайте вена. И не ви кара да целувате петолочката, целувате Библията. Християни ли сте? Какво се плашиш?
Но не ли трябва да се кланяме на Библията? А ти на Библията ли се кланяш? Ти се кланяш на Бога и целуваш Неговото Слово и му благодариш, че това Слово Негово е дошло до тебе, за да те спаси, за да повярваш и да намериш вечен живот. Да му благодариш. Ако сина ти или баща ти, по-право баща ти, ти праща писмо и ти си затънал некъде в некоя блато и в некоя тиня и получаваш: сине, дела при мене, прощавам ти, и ти целунеш писмото, грах ли ще сториш? Грах ли е това? Ще сториш грах, ще целунал писмото на баща ти. Но да помним, че това писмо е свято писмо, че Библията е свята книга, да гледаме на нея с почитание. И затова ми се сърди тук и брат Благо и другите, че им правя забележки, че не може да се тъпче Библията. Аз ви казвам, че някои хора пострадаха, аз съм свидетел на тази жена, излиза от доктор Лонг на вратата и пищи. И пищи. Ужас, ужас, огън, огън, огън. Какво бе, сестро? Но вика, тук се запали някакъв огън в мен. Горе. Където и да прекрача, която и църква да прекрача. Православна, католическа, евангелска, методистка, пенсионна. Прекрача ли прага на църквата, огънът се запалва в мен. От кога се получи това? Какво стана? Ами вика, майка ми беше болна от рак и две сестри от една евангелска църква дойдоха, донесаха ми една Библия и казват: чети тая книга на майка ти и вярвай, че Бог ще я изцери. И аз започнах да чета тая книга на майка ми, четох и майка ми умря. И аз се ядосах на книгата. Вземах Библията, беше през зимата, на дръвника, разсекох една-две и я ставих печки да изгоря. И от тогава, като тръгна да влиза в някоя църква, огън се запалва в гърдите. Обикновена книга ли? Обикновена книга. Затова не признавам. Тия американци, които слагат Библията на земята, стъпват отгоре и викат: ние сме стъпили на Библията и Бог ни изцерява. Това е кощунство с Светата Библия. За мен това е кощунство. И затова с Благост не се разбрахме и той казва: едно дете било тежко болно, много тежко, служило Библията на земята, стъпило отгоре на Библията и оздравяло. И викаме: не го вярвам. Ти може да го вярваш. Добре, сега имаме право да свидетелстваме, ако някой има пък някого да допълни към това слово на апостол Петър, или иска да пита нещо, имате думата, може да питате върху това слово. Или да допълните. Защото не всичко може да се каже. Брат Пламен му се иска да каже нещо, ама се чуди дали да представя и говори. Айде ще кажа нещо. Дете изречение. Началото бе Словото и Словото бе Бог и Словото бе сам. Малко по-силно. Началото бе Словото и Словото бе Бог. Да, и Бог беше. Словото бе сам Бог, ето силата на Словото. И Словото стана плът и пребиваваше между нас. Ето Исус Христос. И никой от пророци не е написал нещо друго, освен продиктуваното от Святият Божи Дух. Ето го и Святият Дух. Ето Светата Троица, ето силата на Словото, което е. Небето и земята ще преминат, но Словото ще остане. Словото, да. Небето и земята ще преминат, но Словото ми ще остане, казва Господ. Небето и земята ще преминат. Така е. Някой друг да допълни или нещо да пита, няма. А, така ли си това друг? Искам да благодаря на Бой Господ Исус Христос. Той знае, че много обичам цветята. И преди време бях купила един
две пакетчета от тези тротуарни задето са кълдаръмчета, обаче не поникна нито едно цветенце. А отивам един ден в магазина да си купа пръст и то, където нали, те са смесени. И посях в една по-голяма саксия едно цветенце и след време виждам, че започнаха да поникват някакви цветя, които аз не съм посадила. Не си ги посадила. Последните се оказа, вече дори аз като ги видях малки, че са кълдаръмчета. Заедно с кълдаръмчетата се показа и такъв тютюн, обаче този, какъв беше този тютюн, как го наричаха? Марихуана? Който цъфти като... И цъфнаха такива хубави кълдаръмчета, ама гъсти, всички цветове. И този тютюн също, значи като така се издигнаха нагоре с табълца и едни бели дълги колики, и така се радва ми казвам, господи, цветята те хвали ти заслага. Не разбира. Ето, понеже ти искаше, на теб са ти продали такива фалшиви цветя, нещо, които семената не си били годни и не са поникли. Това е пакетчета, една сестра ми ги купи, посях и ми... А, от тях ги е вземал. Нито едно ги е вземал. Еми, измързнали са, нещо е станало за да ми. А, това ми подари сега, заедно с пръсти и цветя. И искам за друго да му благодаря. Дъщеря ми се е записала и толкова си ще бъде безплатен. А всяко добро нещо знаем, че от отца на светените. И освен, че курси ще бъде безплатен, то е една година. Пътуването там, от града, където живеят, до мястото, където курса, ще платят и бензина. Ще платят. И това е за слава на моя Господ. Да, че Господ е промислил за, за всичко. Еми, Бог се грижи за нас, за всичко. Дал ни е. Не можем да се оплачваме и да кажем, ама ние не можем да бъдем добродетелни, не можем да бъдем благочестиви, не можем да обичаме, не можем, защото хората около нас са лоши. Можем. Можем и иска и лошите хора да ги обичам. Лоши, нали, хората казват добри, лоши и кодоши, ама и кодошите и лошите пак трябва да ги обичам. Защото те имат едни безсмъртни души. И тия безсмъртни души Господ страда за тях, като знае какво ги очаква. Очаква ги вечно съждение. И затова иска да се спасат и най-лошите. Да повярват, да се променят, да се покаят. Така, има ли друг някой, който да прослави Бога? Да каже, така, Господ направи това и това, благодаря на Бога, Бог ме и цари, или Бог ми помогна. Има ли такъв, който иска да прослави Бога? Брат Христо. Това ще повториш благодарята в пролетта, рано в пролет се молите Господ да покаже милост на сиромаси. Да не благоприятни климатични условия, да не даваме наклонна вода, когато е слънце, когато е дъжд, за да има хляб, зеленчуци и плодове. Хляб има ли? Има. Зеленчуци има ли? Има. Зеленчуци има. Има. И ще има, ако се моли сега, да подлови благоприятните климатични условия. Няма да обясня на Господ кога трябва дъжд, кога трябва грамотевица. Той ще знае. Ще да бъде това да ти направи. Слава на Бог. Обаче пророк Илия като се помоли и дойде дъжд. Много пъти се моли, ама дойде. 3 години и половина нямаше дъжд, суша, като започва да се моли и дивиш какво става. Има ли облаци? Няма. Втори, трети, пети. Какво виждаш? Едно облаче, колко е над лад. Беги, каже на цара да прега колесниците. Дъжд иде, иде дъжд. Така че Господ чува молитвите на хората, но в момента едни хора събират житото, те жънат и не им трябва дъжд, защото ако вали дъжд, комбайните няма да може да влезат в нивите и няма да може да ожънат. А ония, които произвеждат домати, краставици, тия градинарите искат дъжд, за да не поливат. И сега Господ какво да прави?
да даде дъжд на градинарите и слънце на жътварите. Ама некога градината е до житото и така се получава. Те не годуват сега на село, викат, абе, дъжд, не може да събереме сеното, вика. Изгние сеното. После пак като го запече, не можем па да изкопаме там картофите и другите работи. Ами така е, защото не се молим. На времето бабите, Толо Камарци, казаха, абе какво време беше едно, бе? Едно време бе. Абе насадиме полето, вали дъжд, една седмица дъжд. Поникне. Изкопаме го, пак дъжд. Пак цяла седмица. Загърлиме го за тако, пак дъжд. Мина една седмица, цъфне, пак дъжд. И после не мога да обереме. Пълни каручи с картофи, с тикви, с каквото, кой е съдил. Защо? Защото в неделя цялото село беше на църква. Цяло село на църква. Нема жътва, нема вършитба, нема копане, нема. Всичко е на църква. И се молят обикновени свои думи, Господи, благослови. Така е. Има ли друг, който да прослави Бога? Кажи, сестра Стоянки. Брат и сестри, благодаря на Бога. Може би сте чули, тук съм се предлагал моите слове. Че не се разбираме, имаше неприятности между нас. Обаче благодаря на Бога, той е син особено тук, сега така му посрещна и така благоразположени към мене. И снаха ми също, дори те тръгнаха за морето, сготви ми там супа да има, да имам 2-3 дена, благодаря на Бога. Преди не искаха да ме видят. А снахата? И тя те посрещна, радостно беше. Да, кажи. Кажи. Ами. Сестра Марто, на амбона си. Да се моли църквата за Николай да опази ума му. Ума на Николай. Ама вижте, по принцип имайте предвид, че дявола има достъп до ума ни. Той има достъп до ума. И така че той трябва да се противи и тя да се моли да го гони. Кажи, сега продължа. Да ми Бог, обаче не е това да ми прости Бог, аз си мислях, викам, виждам, че не става, нали, нито ми се обаждат, нито ми идват, нали, живея сега на друго место. И си виках, това сигурно са моя измишлотини, което аз си пишех на лище, като ми се даде нещо, но излезе, че истина и ако съм се съмнявала да ми прости Бог. Ще ти прости, да. Господ да бъде милостив, ти си се изповядала. Кажи, сестра Цецке. Цецке. Аз искам да благодаря на Бога тези две вечери, тези 2 дена, бях решила по-сериозно за моята снаха. И се моля сериозно беше. И през тези две вечери толкова като клекна да се моля, ама такива силни, до сега никога не съм имала такива силни болки в сърцето, ма много силни. И аз се молих и почнах да гоня, викам, гоня той лукав дух, болестния да се отстрани от сърцето ми, защото то беше много сериозно, че трябваше и вили нека да викам, аз няма да викна ли нека, така и не исках да го правя. И благодаря на Бога, много бяха силни, но благодаря на Бога, след като така се молих, в смисъл, гоня лукавия от моето сърце, мъжът ми оттатък, но аз и да го викна, той почва да ми се кара, да говори какво си правила и така нататък, и на никой. По едно време толкова силно и мисли да ти се обада, обаче то беше 12, викам, няма да те в никакъв случай. Обаждай се. Да те не спокоя. Ама не след 10. Не. Искам да благодаря на Бога, че слава на Бога след това всичко отмине до сега. Вярвам, че това бяха атаки, защото тя е много сериозно се възпротивява и вика, докато съм жива, си оставам такава и говори неща, които не трябва.
трябва да ги говоря. Но аз вярвам, че Бог иска да я промени, защото ми го е дал. И ми е казал, че каквото и да рита, тя нали рита сериозно, обаче колкото и да рита, че тя има някакво добро сърце, нещо, някакво сърце, което Бог ще я промени по неговия начин. И вярвам, че това бяха много силни атаки, защото беше за нея специално тези две бадена бяха така. И благодаря Бога, защото това беше много силно. То беше много силно, сърцето никога не е боляло да ме боли толкова силно, че не знае какво да прави. Благодаря на Бога. Слава на Бога! Добре. Сега ще прочета. Има ли друг някой да прослави Бог? Няма. Тук е една ръка. Аз искам да кажа първо да благодаря на Бога за грижите, за дълностите, за всичко, което Той ми дава и в моя живот, и на семейството ми. За сега искам да ви разкажа връзка с вероучение. Значи нашето правителство помеща да има вероучение, отказват и така нататък. Аз гледам по един телевизионен канал за едно 12 годишно момче, което прадядо не разбрах дали дядо му или прадядо му е бил свещеник, семейството му е силно вярващо, майка му, всички родителите му, и той е направил един християнски сайт. Аз просто бех вдъхновен. 12 годишно момче. Това е Божията воля. Бог да го благослови. Въпреки че не четвърти има вероучение, но ето има дечица, които ще слава на Бога! Бог да го благослови! И семейството е да го благослови, а не е бил. Просто бяха свете. Бог работи и с децата, въпреки че те не искат да ги въведат в обучение. Бог да го благослови това обучение. Стани, Господи, и изправи се срещу тях. Повали ги със своя меч и избави живота ми от нечестивия. Псалом 16:13. Благодаря ти, Господи, сестра в Господа. Алилуя. Благодаря ти, Господи. Амин, сестра в Господа. За пълно покаяние на домовете ни и на народа ни. Господи, за вероучение в България. Амин. Благодаря ти. Възрастна сама жена в добро здраве християнка търси друга жена, също християнка, с която да живеят заедно и да си помагат. Предоставя отделна стая в къща и със двор. Договаряне на телефон еди кой си. Ако има такава самотна жена, нека да се обади. Така, аз предлагам писателя Димитър Короджиев, силен шум в ушите. Сестра Иванка в Гърция в тежко състояние. Благодариме на Бога, че са се уредили нещата за единия син. След два дни заминава на работа в Англия. Да. Брат Станко от Дупница, молим се за него и за църквата, там има някакво разделение. За внуците на Роза, Пьер и Стефани. Стефани има камък в жълчката. Сестра Марта, сега се обади преди малко. Господ да опази ума на Николай. Нещо има някаква криза, Вилнея в момента, дяволът го е подгонил. Да се молим и за Георги и за Симеон. Това са две момчета близнаци на 19 години. Единия Симеон е в психиатрията. За съжаление не са наясно. Бабата казва, еми какво толкова, ленето на куршуми, нищо. Ванга е правила добро, давала е рецепти да се молят хората, обаче не разбират, хората не знаят, но ние ще се молим и за Георги и Симеон, 19 годишни деца. Да се молим за Ганка, 85 годишна, забравя, излиза по улиците, имат проблеми, и Снежана и Красимир, който е на 34 години. Снежана работи в Гърция, за да изкара някой хлеб, за да подкрепя и майка си, и сина си, който е на 34, но е също така много притеснителен.
Да се молим и за Тодор от Герман, има диабет, за работа на работата или бизнеса на брат Георги, на сестра Йоанна и на други брати и сестри, които имат бизнес, да ги пази, да им помага от мафиоти, от хора, които искат да им причинят зло. И да се молим и за дъжд над Рила, за да бъде погасен пожара, който е наближил до 1 километър до Рилския манастир. Обадиха се едни сестри да се молим и ние ще се молим Господ да духне малко от морето такъв въздух. Той може да угаси пожар. Добре, ако имате вие други нужди, се молим за Николай и Цецка, за Кристина и Розалия, за другите тежки проблеми, се молим за Любомила и нейния проблем, за Димитър и неговия проблем, за Йонка. Йонка се обади и каза, че не може да дойде. На работа ли? На работа е. Но казва, моля ви се, молете се за мен. Господ да укрепи вярата и да й даде бодрост, да чете Словото, да се моли също така и да търси Бога и Бог ще я докосне и ще я благослови. Кажи, брат. Мини път издигнах тази папка, брата вижда смърт, сръп и чук. Махнах 2 листа, сега пак ще издигна, Господ ги знае. Ако има пак сърп и чук. Да, трябва да махна това, което такова. След това, което не е богоугодно. Аз вярвам, че това беха нужди, ама да не зарадя събранието. Те са нужди срещу тия хора, които от сърпа и чука грабят народа. Ще повторя за благоприятни, не за дъжд, не за слънце, не за вятър. Господ знае как. За тези благоприятни условия, за да бъде трудът ни на празен. След това, нещо важно. В един вестник пишеше, че Европа натиска България да приеме и закони гей браковете. Да се молим Господ да съсипе плановите делата на дявола в България и такова нещо да не стане в нашата страна. Някой каза, че нали трябва да дойде антихриста, дай да ги приеме. Да, ама не, дето каза, не сме съгласни с това нещо. Ти имаш откровение да не се цапаме, но Господ е казал да се молим. Иначе ни грозат някакви глоби и актове, че ери, какво си, що си. Това нас не интересува. Знаете, сега словото, какво пише, че това е мърсоти и нежелание. Това слово, ама ви сега, в Пловдив един доцент е в университета, е станал и е казал, вземал е Библията и е показал, че това е грех. Римляните, 1 глава. Като не приеха да обичат истината за свое спасение, Бог ги предаде на извратен ум да вършат това, което не прилича. Жени с жени, мъже с жени, с мъже и така нататък. И след това той доцент са го дали под съд. Той доцент в Пловдив е даден под съд за проповядване на омраза против геовете и против лесбийки. Това е положение. Той страда за Христа, обаче Господ се погрижи. Ще страда за Христа. Кажи, пат. И още нещо, момент. Че? Това е зловестие, брат Петре. Това, като видят, почне с кутия да го горят. Това са еховистите. Извинявам. По това повод, искам да кажа, че миналата неделя бяхме на Пачо Киро. Да. И оповестиха, че всички християни, които преди от православната църква вече са действали в тази насока, да. Оттам признаха, че с известно закъснение предприемат такава кампания, събиране на подписи за внасяне на предложение в Народното събрание да не се узаконяват. Айде, махнете ви там двамата. Абе, Христо, чувате ли сега, че човекът говори?
Панчо, маквай! Абе, после ще си говорите. На деца от такива двойки. Против осиновяването, това, което ще се обсъжда в парламента, ако още не е дошъл този момент, натам върват нещата. Четири точки са, от които всъщност най-важното е тази. Всъщност всичко свързано с... Ами, вижте сега, то си зависи. Сега аз съм вчера... Също така да се организира една такава събитие? Не може, бе, Панчо, защото ние се молихме и Господ каза, не се цапайте. Само една дума, не се цапайте с тех. Какво може да направим ние, ако организираме такава акция и събереме подпис? Знаеш ли къде ще идат тия подписи? Отгоре ще махнат и ще сложат. Нашите подписи ще отидат да се започне строежа на АЕЦ Белен. Съберат 1 милион подписи да се започне строежа на АЕЦ Белен. Не ги знаем тия подписи къде отидат. Никакво доверие им няма. Да знаеш, това е положение. На мене ми е казал, не се цапайте с тех. Не се цапайте, не се занимавайте. Сега, не може, представете си, нали, ние говорихме вече, но теб те нямаше. Идват двамата ангели и казват на Авраам, имаш ли роднини там в Содом и Гомор, защото има заповед да бъде из града, да бъде изгоре. И той казва, ма как ще допусне ли Господ праведните да загинат заедно с нечестивите? Нема да допусне. Ако има 50 души праведни, ще изгорите ли града? Няма да го изгорим. Ако има 40, няма да го изгорим. И стигна до 10. Ако има 10, няма да го изгорим. Няма да го изгорим, грех. И колко беха правениците? Един. Един лот. И сега представи си, Авраам каза, ама ние ще събереме подписи сега, нали? Нали, ще ги внесеме тук, нали, в управлението на града и тия хора там ще се променят. Дали ще се променят? Вие мислите, че се променят? Ама разликата е, разликата е все пак от това, че тогава множеството са били такива. А тук, Панчо, мислиш ли, че във... След народа ни, да. Мисля, че едно мнозинство не бива да, да бъде... Да се налага, разбирам. Той иска това малцинство и това привилегии. Аз те разбирам кой иска да каже. Но, мислиш ли, че в Каварна, където е всека година стават гей паради и тия рок фестивали, има 50 праведници? Ти мислиш, че в Каварна има 50 праведници? Ако има, Бог ще ги опази. Обаче преди няколко дена друсна там до Каварна, на 4 км и ги предупреди. Внимайте какво правите. Това ще направи Господ, а не подписите. И после като отидат пак това лето там да правят рок фестивали и такива гей паради и ще ги помете Господ и се оправи работа. Това е пътя, това е начин. Но сега, за да извинявай, че трябва да ти го кажа това, тая нощ сънувах, Панчо, извинявай, че го казвам пред цялата църква, но то се отнася с... Това е някакъв план, на Изавел. Знаеш ли коя е Изавел? Тая, която иска да командва църквата. И тук дойде един брат Лилиан и каза, че сестра Ваня била Изавел. Обаче аз казвам, че сестра Ваня не е Изавел, а тая църква, на която той служи, е Изавел, която иска да завърти сега църквата да се занимава с гей паради. И за съжаление, Панчо, извинявай, че ти го казвам, тая нощ сънува, че ти разговаряш с една жена. И ти говориш и тя ти обяснява и изведнъж тя те прегърна и се завъртяхте и станахте една такава безформена маса. Тая жена е някаква организация. Зад нея стои партията или някоя друга, или масонска лоза.
и иска да те заплете, затова бягай от нея. Това е Изавел. Това е Изавел. А не сестра Ване, сестра та и сестра оная, или сестра Йовка. Изавел е духа на Изавел. Бягай. Това е номер. Ще съберат 1 000 000 подписи и ще ги внесат за друга цел. И ще ги внесат да се забранат събранията в евангелските църкви и само православната или нещо подобно. Затова, щом ни е казано не се цапайте, аз ви предупреждавам. Нема да се цапам с тия гей паради и вие не се цапайте. Не отивайте също така на контра гей паради. Това Лилиан тук ни покани, а да отидем до вечера 5 часа има контра гей паради. С това ли се занимаваме, християни? Къде отиваме ни? А брат Тодор дигаше ръка отзад. Християнската позиция, че е срещу геовете в смисъл да ги преследва, да търсят начин да ги опозоряват и т.н. Много е важно да е ясно и това трябва всички да го повтаряме. Те са Божии създания. Това като създание и като творение, но не са сътворени такива. Те не са сътворени и извратени. И това нещо трябва да е ясно. Опитват се да ни пробутат, че по някакво решение, едва ли не по съзнание, така, тъй се е случил, той да се чувства жена, обаче той външно бил излязал мъж. Глупости. Да. Важна е християнската позиция. Ние ги приемаме като човешки същества, но не приемаме греха. И не водим война срещу тези хора. Ние воюваме срещу греха. Важно е това да се знае. Опитват се да ни завлекат. Тия хора имат нужда от изцеленията. Те имат нужда от Господ. Имат нужда от Божията правда. Имат нужда от Божията любов, от небесната любов. Не от това, дето го подменят и го наричат любов, а то всъщност е поход. Извинявайте. Той е поход. Представете си сега да събираме подписи против психично болните. Да. Не може да събираме подписи, те са психично болни, те имат нужда от изцерение. По същия начин тия хора имат нужда от изцерение. Но пак ще кажа, споменахме от това, че било предвидено вече и ще да залегне в учебните програми часове, в които малолетни деца да получават обучение какво чувстват хомосексуалистите с практични упражнения, в които има и опитвания и не знам какво още. Не дай си Боже това да влезе в училищата. Кажи се. Чакай, Панчо. Бог да посрещне и да подари покаяние на мама. Моля, чакай, че ли. Бог да посрещне и да подари покаяние на мама Марко. Амин. Амин. Пак да кажа за моя вдруг християн, който не е еде нищо с несолети. Кажи ги. Знаеш за моя зет. Не може, сестра Стоянка, на сила не може. Виждаш, че се получава обратен резултат. Когато насилвате нещата и твоя зет е казал, махай си с това мирен договор, това са глупости и греши. И по този начин си подписва присъдата. Защото ние искаме на сила да оправим работа. Предлагаш му, искаш и не искам. Отстраняваш. Отстраняваш се, защото мирният договор пише накрая. Който го отхвърли, няма да бъде изцерен. Дори за него да се молят много християни от много църкви по целия свят. Защото това е дума на Бога. Бог казва, помири се с Бога. Няма да се помира. Като няма да се помириш, отиваш пада. Това е положението. Затова не дейте на силва хората. Когато кажат, не искам да се молите, не се молете. Не е дошло времето. Ще дойде време, когато той ще каже, молете се за мен. Тогава ти казваш, да, ама до тогава може да си завине. Ма не става на сила, разберете ме. Виждате, резултатът е обратен.
Щом почне да хули, идва шамара. Това става. Защото в него е духът антихриста и той не иска да признае. Не иска да признае и затова до там се стига. Панчо Пърли го, това не ми го слага една вона. Това яховисти тук, но правда, Христо е прав. Ако видите такива брошурки в това, не ги приема. Хвалете. Така. Ами да се изправи и да се моли. А, чакайте, чакайте, седнете. Има още три ръце се дигнаха. Казвайте се. Аз искам да кажа само това, което преди малко коментирате. Ангела Меркел също казва, брак може да има единствено между мъж и жена. Ама така е, това е истината. Това е истината. Да, кажи, сестра. Кажи. Може ли за нашия проблем за тока да се помолиме? Да го кажа ли? За тока. Ама да го кажа ли? Ама... 38 хиляди. 38 хиляди. От енергото са обещали да пуснат тока на Синай, но са му казали, ела тука подай молба да ти пуснем тока, и той казал, ей, слава на Бога. А те го попитали, ама ти на Божен ли си? Да, аз съм вярващ. Ами донеси 38 хиляди лева и ще ти пуснем ток. Донеси 38 хиляди лева и ще ти пуснем тока. Чувате ли? Еми, какви са, ето? Какви са тия хора? Еми, сега имаме демокрация. Това е демокрация. Откъде да ги вземе той сега 38? Няма да ги даде, едно, че няма и няма да даде. А той ги няма, откъде да ги 38 хиляди? Това са страшни гръбите. Жената да е казала, дори след 5 години няма да ги ще. Ако те са там на вас. Щом няма да платиш и след 5 години няма да ти включим тока. Обаче тоя господин не се знае след 5 дни дали ще бъде жив. Той това не знае, че Господ може да го тресне там с някакъв ток. Е, това трябва да правят тия народни представители. Това не се ли знае в България, че е страшна корупция? И се правят на Божи краечки. Там ни чудни, яли, ни мирисали, защото самите те свързани с тия мафиоти. Ще ти пуснем, тока дай 38 хиляди. Как 38, откъде да ги вземи човек? Кажи. Тихо, нищо не се чува. За майка ми да се молим. За майката на брат Кирчо. Добре. За Йонка казахме. За... Кажи. За Йордан да се помолим и за мен. Аз също от слош някакви бодежи имам друга. В сърцето. Може от жегата да е. Моля си, аз съм... Ами наливайте се малко с студена вода, така ръцете, краката, малко се разбежете. Използвайте случай да се охладите. Хората го показват по телевизията. По улиците, по Испания, по не знам къде, по Гърция. Е, той се обадил от Гърция сутринта, той е. Брат и казал, ма какво пишете вие, тук всеки ден е 41 градуса и ние, като стане 36, викаме, о, малко намале, прохлада, прохлада. Не бойте се, няма страшно, но ще се молим и Господ да ни опаси. Добре. За твоя дом и семейство. И за всички до мен на християните. Кажи, брат ми. За една сестра си молим Силвия се казва. По-силно. За една сестра Силвия се казва. Силвия. Да, има демон в нея измъчва. Силвия. Отричане по мирния договор. Отричане по мирния договор да го приеме и ще се молим и Господ да я развърже. Добре. Ще имаме съпротива срещу това, което ви говоря, защото освен този сън, който сънува за брат Панчо, но и той тръгна по едни стълби и аз по него го гона да го стигна, а върни се брат Панчо. И когато вървех по стълбите нагоре, те беха толкова широки, отгоре пърляха с бухалки по мене, обаче бухалката минаваше по край мене и не ме удараше. Една, втора бухалка, трета, четвърта бухалка. И накрая излезна горе на площадката и се оказва, че там работят някакви хора, строят нещо, работят
И са наседали са такива в кръг, са наседали, седнали са по-турски и ядеха нещо и обикалям аз, а бе, къде отиде Панталей, бе? Къде си, бе, Панталей, къде, бе? Нема го тук Панталей, бе, нема го. И викам, ей, трябва да слизам надолу сега по същия стъл. Има нещо, Панчо, нередно в тия работи, не се застъпай, не се амбицирай, уповай на Бога, ще викаме към Бога, защото това е положението. Ето, не може. Има в Америка, се борят хората, па нека дойде той Томич и свидетел. Но той е видял в Сан-Франциско. От едната страна публични домове, от другата гей. Такива клубове и по улиците си целуват момче с момче, момиче с момиче по улиците. Вика се прегъща и целуват и ходят така. И ще го удари Сан-Франциско нещо и после ще кажат, ама защо Боже и защо там има деца? Ами има, има, ама децата ще бъдат опазвани. Това ще стане. Но ние се молим за тия хора, Господ да ги докосне, защото аз съм свидетел на такива хора, които беха развързани и освободени. Единият се ожени, има си момиченци, другият се обади от Лондон, свободен е, вече не го тормози този демон. Той заявява, че го гони демон на хомосексуализъм. Преследва го. И той се моли, вика, моли се на Бога и след това се обади, вика, свободен съм. По мирния договор направиме отречане, отрече се от тия неща, отрече се, молихме се и той се обажда, вика, свободен съм. Благодаря на Бога. Добре, да се молим. Господи, ти виждаш какви въпроси ни вълнуват, защото сме човеци и ние искаме да заставаме на страната на истината, на страната на святостта, на страната на благочестието. И искаш от нас да прибавяме към вярата добродетели, към добродетелите себеобуздание, към себеобузданието братолюбие, към братолюбието любов. Това искаш от нас, Господи, и ние сега как да постъпим с тия хора, които са обратни, лесбийки, гейове. Разбираме, че те са болни хора и трябва да гледаме на тях като на психично болни. Не да ги осъждаме, да ги плюеме и да ги ругаеме, но да се молим ти да им помогнеш и да ги доведеш до покаяние. Ние те молим, Господи, нашите управници да не ги използват, за да вадят кестени чрез тия човеци и чрез различни малцинства за своя облага и своя обогатяване и трупане на мръсни пари и нечисти печалби. Но всички тия грабители да ги изобличиш и тия грабители също, които искат 38 000 лева, за да пуснат тока на този човек. Ние те молим и тия грабители да ги срещнеш, да им промени сърцата им, да им говориш на сън, в нощно видение, да им разкажеш историята с богаташа и бедния Лазар, че ще горят като факли в ада с тия 38 000. Молим те за цялата ни страна, мафията, където действа и пречи на честните, трудолюбиви бизнесмени, които работят с труда си денонощно, за да закрепят бизнеса си, а тия разбойници и грабители ги ограбват и пречат на развитието на България, да ги разкриваш и изобличаваш. Молим те и за съдебната система, която е буксувала до сега и продължава, може би да буксува, Господи, застанат такива проблеми, че престъпниците да бъдат разкривани, изобличавани и наказвани. Такова е Божието Слово. Ти си дал власт на полицая да брани и да пази добротворците и да наказва злосторниците. Господи, смили се за домовете на християните и опази ги от това морално разтление, а там където има такива деца или младежи или момичета, молиме те да ги промениш и да ги разбереш от тия бесове.
Защото съм уверен, че това са сексуални бесове, които ги водат към разтление и разврат. Ние те молиме, Господи, да помилваш сестра Йонка и да я освободиш от страданието и да я освободиш от отчаянието, в което е затънала, да я събудиш и да я укрепиш във вярата, че ти си дал живота си за нея и си обрял за нея. Господи, молиме те да изобличиш и уния християни и пастири, които искат да използват това движение сега и събиране на подписи за някакви облаги, да ги изобличиш, да ги разкриеш и да ги изобличиш. Молиме те, Господи, за страната ни и народа ни, молиме те за дъжд в Рила планина. Молиме те, Господи, ти можеш да пратиш дъжд върху Рила планина и да потушиш тия пожари. Смили се над България. Смили се за тия избити мъченици, Господи, които са устояли във вярата, не са продали вярата си и са проляли кръвта си за Тебе, Исусе, и заради тяхната кръв те молим и сега. Спомни си за тях и прати дъжд на Трила планина. Алилуя! Алилуя! Господи, смени се над България. Сине Давидов, помилвай ни. Молим и те за Твоя раб Димитър Короджиев, писателя, който е парализиран. Има страшен шум в ушите и в същото време сега около руски паметник, където живее, се работи ломбуркът, тропът. Ние те молим, Господи, освободи го, той е шум в ушите. Ако нещо ти е съгрешил, защото е човек и той прости греховете му, аз вярвам, че той се е молил за прошка на греховете, защото един от съавторите на една християнска етика книгата. Ние те молиме, Боже, да го помилваш и да го изцериш и да се смириш за него, за дъщеря му, за съпругата му и да настане мир в техния дом. Господи, помилвай Димитър, смили се за него и цери ушите му. Молиме те за Иванка в Гърция, помилвай, има страшни болки сега в горещините, ето и други сестри се оплакват, болки в областта на сърцето. Господи, изцери всички Твои люди и опази ги в горещините. Смили се за Иванка, смили се за синовете и Господи, благослови синовете и помилвай ги. Милост за Пиер и Стефани, помогни камъка в жлъчката на Стефани да бъде изхвърлен. Господи, преди малко сестра Марта се обади, опази ума на Николай. А тъгува го в ума и иска да го побърка, Господи, той е демон да напусне Николай. Той е демон на разврат или може би сексуален демон или на лъжа измама, да напусне тялото на Николай и да отиде там, където Бог е определил място за него. Господи, пресечи всякаква наследствена обремененост, унищожи всякакво родово проклятие и пусни Николай на свобода. Молим и те за тия две момчета, Георги и Симеон, и двамата са болни, депресирани. Симеон е в психиатрията, Господи, може би вече са им сложили диагнози шизофрении. Не знаят, ти знаеш, Господи, но те моля за тия момчета, 19 годишни, да ги защитиш, те са близнаци. Помилвай ги, освободи ги от тия бесове и демони, които ги атакуват. Развържи тия момчета, Господи, помилвай ги, пусни ги на свобода. Мир дай в живота на Георги, мир дай в живота на Симеон. Боже, помилвай ги, промени сърцата на родители, на бабата, които не приемат с голяма охота истината, че Ванга е лъжа пророчица и врачка. Говори им ти директно, Господи, открий им се. Молим и те за Ганка, която е на 85 години и на тая възраст излиза по улиците, разсъблечена ходи, дъщеря е в Гърция и се притеснява. Красимир, нейният внук, пък също има проблеми 3-4 годишен. Смили се за Ганка, развържи, освободи и да дойде на себе си.
И там Снежана, където е в Гърция, помага им, Господи, да се приберат с Красимир, да поспечелят парите, които са отишли да спечелят, за да може да преживяват. Молиме те за брат Тодор от Герман. Болен е от диабет, но когато диабета се подобрява, той не знае какво да прави. Затова му дава и мъдрост. Кога да взима лекарство и кога да не взима лекарство. Молиме те за бизнеса на сестра Йоанна, на брат Георги и други брати и сестри, които се занимават с такава дейност. Господи, помилувай всички наши брати и сестри. Слава да бъде на името ти. Ето, издигаме и тия бележки, които са изпратени пред тук на това място и те молиме да ги приемеш като писмени молби пред Божия престол. И молиме те, Отче святи и праведни, нареди на Твоите ангели да разгледат тези молби и да отговорят според желанията на сърцата на братята и сестрите, но най-вече и според Твоята върховна воля. Молиме те за сестра Розалия и за нейния дом, за Кристина. Развърши, Кристина, освободи я, Господи, освободи духа й. Молиме те за Николай, развържи Николай на Цецка, освободи духа му, Господи. Молиме те за Марко, освободи го той лъжлив дух. Освободи Марко да се свести, да се опомни, Господи, да дойде при майка си и да разбере истината, истината ще го направи свободен. Господи, помилвай брат Иван и неговия дом. Молиме те за домовете на християните, молиме те за брат Панталей и неговия дом. Господи, благослови ги, помилвай ги, сини Давидов, опази ни. От Изабел, опази ни. От дух на контрол от страна на атеистите, антихристите, опази ни също така от този дух на бунт и негодование. Господи, помилвай народа ни и страната ни и дай благоприятни метеорологични условия за добри доходи тази есен в България на всички фермери и всички, които са се потрудили на нивите да получат неочаквания от земеделците плод. Господи, смири се за домовете ни, за родините ни, молиме те, привлечи нашите поплът роднини, роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Привлечи ги към себе си, Господи, да включат мир с небето и да наследат вечен живот. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи, благодаря Ти! Господи, помилвай ни и чуй всяка слаба и немощна молитва и особено на тези наши брати и сестри, които тайно се молят в сърцата си. Въздай им наяве, да радостта им да бъде пълна. И накрая те молиме, Господи, приеми нашите немощни молитви и дай сила на Твоя народ. Изпълни ни с силата си, Душе святи. Изпълни ни с благодата си, Господи. Изпълни ни с Твоя мир, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Слава Тебе. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай ни нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий,
свети народ, който е рожен от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, рожен не сътворен, един от същен със Отца, и чрез когато всичко е станало, който заради нас човеци и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас и Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството възвещение на Бога и в Духа Света Господа и живо прогаще който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, моли се за сестра. Благодарим ти за този неприятно горещ, защото топлината е нещо хубаво, но топлината на душата е нещо още по-хубаво. И в тези души, които сега са представили своите дрехи, защото имат някаква болка, вярвам, че ти ще стоплиш душите им. Амин. Ще стоплиш телата им. Амин. Защото те да бъдат изцерени. Амин. И вярата им да бъде задоволена. Амин. Аз вярвам, Господи, че не само тях ще посетиш, но и нас, които имаме някакви здравословни или други видове проблеми. Така, защото нашата увереност да се изпълни и да разберем, че ти живия Бог за пореден път ти те погрижил, както за болните духом и тялом, така и за болните, които не са налегло, но са в света и се чудят как да разрешат своите проблеми. Благодарим ти, Господи, за всичко това, което правиш и се надяваме, че винаги ще бъдеш до нас и ще ни помагаш за всичко от сега и до века. Амин. Така, може да седнете, ако има откровение, видение. Преди това аз искам да кажа нещо за нашите роднини. Да се молиме. Дали, когато се молим за родините, Господ да ги привлече, да ги спаси, винаги чувствам присъствие и помазание. Преди няколко дни, преди 2-3 дни, сънувах сън, че си отивам на село и там под сушенето е сложена една дълга маса. На тая маса седи една много красива жена. Аз не можах да я познавам, гледах се, не можах да я познавам, но тя много красива. Мълчи. Седи и мълчи, но се намира в едно такова блаженно състояние. В блаженно състояние. Пред нея имаше една такава купа, някаква с храна. Тя побутна купата към мен и пак така ме погледна. Не можах да... Непозната ми се вижда. Но след това вижда Войчов и там, че нещо се занимава той с това около вратата. И като се обърна, сега я познах. Това е моята първа братовчетка Лида. Тя почина около Нова година. И тук сте чули сигурно, че както е носила две чанти с буркани от мазето, подплъзва се, пада назад, удра си главата на... Това пада и умира. Но малко преди да се случи това нещо, може би около един месец,
Аз ги посетих там с дъщеря и сина и снахай и направихме по мирния договор отричане. И приехме мирния договор на грешника с небето. И се молихме. И сега Господ ми показва, че тя се намира в блаженно състояние. Знам, че има хора, които ме хулят за този мирен договор. Те си отговарят санира. Но аз вярвам, че това са думи на Бога. Който от сърце го приеме, ще бъде спасен и изцерен. Тя беше спасена, обаче Господ допусна, сега защо е допуснал да се замине толкова, но състоянието и на човек, който се намира в блаженство, усмихната цялата свет. И много красива, нали? Тя си по принцип беше си красива, но като че ли е придобила това, как се казва там, съвършено друго тяло. Тя е, това е душата, нали? Не е тялото, още е в земята, ние не можем. Така че вярвайте за вашите родини, молете се, но и действайте. Чичо, Вуйчо, братовчет, искаш ли да сключиш един мирен договор с небето? Искаш ли да го направиш? Направете го. Спомням си за един мой съученици, ги срещам на халите. Къде бе? Отиваме на матч. Кой игра? Ама много големи за палянковци. Не бе, не ни интересува, ама гледа да убиеме времето. Ей, елате с мене, ще ми бъдете благодарни. И в този живот и в бъдещия. Е, как бъдещия? Елате, ще видите. И там Бачо Киро, църквата наблизо, имаше неделя нещо беше. Отидаме на църква, тия два мъже повярваха. Ето, една покана може да ги заведеш и този човек да повярва. И после във влака пътувам и го срещам там и Гошо, какво става бе? Ела при мене. Казва на жена си, его, той е виновен. Какво съм виновен? Па кара ми се, вика, шо хода на църква. Ти ме заведе и аз повярвах и тя сега. И айди и ти ме, жено, айди с мъжа си отиваме на църква. А, вие сте заблудени. Не сме заблудени. Ще затвориш очи, ще видиш дали сме заблудени. Ще видиш тогава кой е заблудени. Канете ги. Една покана може да се спаси душа. Другото нещо, което искам да ви кажа, нали, понеже съм се, молихме си за този брат Тодор, и аз той ме пита какво да прави с инсулина, болен от диабет. Ами викам, мери си за харта. Ако е 5, трябва ли да взимаш? Еми не знам. Еми, добре де, ако имаш високо кръвно, вас ви питам, и си мерите кръвното и кръвното, вие 120 на 80, трябва ли да взимате лекарство? Еми не трябва, еми това е пътя. Ама не, ама после ако се дигне много, ема не знам как ще се дигне много. Молихме се за едно момиче. Човек не е той, това е кръвното. Моля? Кръвното на 80 годишен човек не е той, това е на 80, това е младежа. Но аз не питам, по принцип ви говоря. По принцип ви говоря, трябва ли да взимаш лекарство, като си настои за 20 на 80? Сега, не мога да кажа на никого да взима лекарство или да не взима. Това вие го решавате. Според вярата ви. Защото ако нямаш вяра и ти кажа няма да взимаш лекарства, ще изедеш шамара и после ще кажеш ти ми каза да не взима. Запомнете го това. На никого не казвам няма да взимаш лекарства. Всеки да си прави сметка и да си преценява. И да си преценява какво да прави. Сега ако за харта ти е 5, защо трябва да взимаш инсулин? Мери си веднъж 2 пъти, 5 пъти. Вие знаете с сестра Елена Занкин. Не може да бъде. Нейната захар е била 20 и сега мерят 5. Ами нещо има грешка. Втори път има 5. И тази лекарката казва, тая болест не се лекува, ще взимаш инсулин. Тя и няма да взима. Идва пак при нея и тя умишлено да докаже, че тая болест е нелечима и пише 15. Обаче тя чува глас. Иди в друга поликлиника и си премери захарта. Отива в другата поликлиника, 5.
От една тая лекарка иска да я накара да взема инсулин. И като взема инсулин, какво ще стане? Би ще падне за харта и може да колабира. Затова всеки да си прави сметка какво, как да постъпва, как да се лекува. Нали, ние не отричаме медицината, нито лекарствата, но ви казвам. От опит ви казвам. Диабета е демон. Демон! Ма вие не вярвате, то си е ваш проблем. Защото аз знам как реагира това демон. Добре, има ли видение? Ако има, кажете ми. Казвам. За кой? За дъжд в Рила. За Рила? Един реактивен самолет, така високо небесно се издига. Молитвата е отишла при Бога. За дъжд в Рила. За Рила само пушек виждам вече. А Панчо вижда вместо дъжд пушек. Само пушек. Е, пушека от огън. Значи изветено вече. Ма те два хеликоптера Ми-17 с огромни кофи влетат и... Единият се е развалил. Военният министър излезе и каза, че Бойко Борисов е дал пърлен карт-бланш, военни и всякакви отиват горе. По 3 часа ходят пеша, за да загасат пожара, защото е на много тежко место, както беше тук на Витоша. В непристъпни местности. Така, ще има ли дъжд или няма да има? Е, ти казваш, че не. Виждам, пушек, значи изгасен. Така, за брат Христо има 3 видения. Едното видение на големите кораби има едни платформи и под тях има едни лодки. Да, спасителни. И се качват, платформите се дърпат и се спускат във водата и лодката почва да плува във водата. В такава лодка се качи той от един кораб и се спусна лодката във водата. Брат Христо трябва да образува домашна църква. Освен кораба, трябва да има и домашна църква. Второто видение, го виждам, се е хванал за корпуса на един Делта планер и се засилва да полети. И се намества, за да полети. Делта планера е ниско, но спочва да лети във въздух. И третото видение, когато ставаше въпрос за... когато тискаше папката, го виждам в един тъмен тунел, обаче изглежда държи в ръката си факла и тази факла осветява лицето. Има светлина в тунела. И само трето видение не ми харесва. Другите са хубави. Тъмният тунел не е хубав. Тъмен тунел това е. Като този тунел, дето се изкопали, е изкопал това наркотрафиканта, за да излезе. Да излезе, подобен, да. Тунел. Други откроени. Светлината е само от факлата. От факела. Значи, тъмнината е образа, пригодование, ротани. За Йонка. Йонка, значи, ще каже майка. Затворила е очи и гледа към небето. Той не гледа, но си изправила главата към небето. Е, вика с надежда към Бога вече. Има надежда. Извън сградата, някъде в природата. За пожара в Рила казах. За бележките. Значи виждам един бял гълъб, който така върви щъка наляво надясно и гледа. За Розалия и за Христина. Първо виждам една ниска сграда, едноетажна, отпред с колони. И след това тая сграда, друга сграда се появи, огромна, подобна на съдебната палата. Пак така обаче отпред има бели колони. Много огромна, такава старинна сграда. За Николай. Значи виждам едно колело на спортен автомобил, обаче джантата е черна. Гумата е черна и джантата е черна. Само колелото. Джанта с гума. Ами движи се некъде, дето не трябва. Това е. Така. Когато се помоли да бъдем изпълнени със сила, значи първо се изстреля от установка
един снаряд и след това настрани имаше няколко катюши и започнаха да стрелят всички. Сила дай Господи, ще даде Господ сила на своя народ. Това е друго няма. Кръвно и диабет се лекуват с пост и молитва. Никакви лекарства не са необходими. Само да не ги умориш, Панчо, защото тя сестра ми е приела тая такова 11 кг е свалила сега и не може да ходи. От това лекар е казал, само салата ще ядеш, ама не може да се живее само с салата. Доколкото знам, за диабета препоръчат и да се яде и по-малко месе. Нали? Така че не се... Нали? Ваше проблема. Ето го, той се излекува с пост и молитва. Ама трябва да имате вяра. Така. Некой друг да има някакво откровение? Видение? Няма. Не се помолихме за сестра Мариела. Да се помолим и сега. Се изправим. Господи, ти знаеш проблема на сестра Мариела. Ти знаеш, Господи, всичко. И затова те молим, ако има наследствена обремененост, покрий с твоята кръв. Ако има клетви и проклети и проклятия, унищожи ги. Ако има заблудителни учения и отклонения, Господи, вразуми ги и доведи твоята рабиня до пълно съзнание, до пълно помадряване и дай съвършен ум, съвършено здраве на дух, душа и тяло. Пресечи всяка демонична връзка към духа, душата и тялото. Да бъде напълно освободена в раните на Исус, да бъде изцелена, за да се прослави името Господне. Ти знаеш, Господи, нейният баща ти е служил цял живот, нейният дядо ти е служил цял живот и сега Сатана я атакува. Ние те молим да смъмриш това честивец и да настане мир и радост в техния дом. Амин. Алилуя. Hallelujah.
Господи, смили се и за майката на брат Кирил и помилвай я и Цария Божия. Смили се и за Християн, внука на брат Пламен, помилвай това детенце и цари го, Господи. Смили се и за всички други синове, дъщери, внуци и правнуци на нашите брати и сестри. Развържи ги, освободи ги, цари ги, Господи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата Христова на това място, с църквата му в този град, в цялата ни страна и в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин.